Моля за малко внимание. Не зная дали успяхте да видите, пред сцената Добора има една малка изложба от плодове, предимно и зеленчуци, от сенокос и от новоселяне. Сега ще бъдат раздадени награда на грамоти на онези, които комисията е преценила. Първа награда на село Новоселяне за плодове и зеленчуци комплекс. Първо място! Първо място, най-хубава сенокошка ракия. Деметър Любчов Николов, Любенов Николов. И с най-голямо количество. 50 литра. Следващата. На Деметър и Иванов Стоянов от Шумен. Второ място. Най-хубава сенокошка ракия. Само да споделя, че неговия син държи една от най-големите казанджийници в републиката. Това е в Тройца. Да дойде да си получи грамотата. Следващия. Красимир Петров. Най-хубава сенокошка ракия. Трето място. Е, трябва да черпи. Той, между другото, черпи. Тук ли е? Ето, Снежана да получи грамотата. Заповядай тук. Следващата. За най-елексирно вино. Георги Йосифов. Първо място. Между другото, то е само едно вино, май. Така че няма начин да бъде втори. Тук ли е? Няма го. Венка Николова. За най-голямия домат. Първо място. Тук я, тук я виждах доскоро. Да се готви Искър Петрова. Венка Атанаска да дойде да получи грамотата. Да си жива и здрава. Следващия. Магда Николова. За най-големия. Най-голямата. Тиква! Първо място! Магда Николова. Веско, тук ли е? Магда! Значи ще я получат допълнително. Тиква или болка? Следващата е на Йорданка Янушева за най-големия картоф. Махалачи Кърловци. Първо място. 3,5 кг. Следващата. Следващата, внимание, на Атанас Йосифов. Най-голямата тиква. Балка. Благодаря. С това грамотите са раздадени, но искам само да споделя, че всички участници можеше да бъдат класирани на първо място на световното изложение. Благодаря на всички участници и на всички, които чуха. Благодаря!